Само да припомня, че тази неделя ще имам гости от Варна. В Девня също ще имат гости от Разград. Словото, което ще бъде проповядано в Девня, ще се проповяда другата неделя. И ще има много неща, които да си запишете. Ще говорим за основите на греха. Ще обясняваме много така понятия, които просто се споменават. Ще обясним разлика между неправда, беззаконие, престъпление, нечестие. Какво всъщност е греха? Неща, които по една или друга причина, знаете, че се така пропускат и се прескачат. Обикновено се говори за други неща. Но ние няма да спестим нищо, защото Бог иска да споделим цялата истина и да няма нещо, което да заради хора, заради мнения, заради човешки желания или предпочитания ние да решим да проповядаме само хубавите неща, удобните неща. Добре да чуем и другата страна, как изглеждат местата. Защото макар и да живеем под благодат, ние все още грешим. Вършим грехове, вършим престъпления. Намира се беззаконие в нас. И още по-тъжно, че сега няма да го обяснявам, че има и неправда в живота ни. Казвам го това с едно съвсем ново разбиране за нещата, защото знаете, че нещата, които няма къде да ги, няма къде да ги срещнем обяснени, няма ги в книгите, Святия Дух е този, който идва и ги обяснява. Мисля си, че имаме твърде много въпроси понякога към Господа. Искаме наистина да разбираме нещата. А Бог е обещал да ни решава църквата си от знание, не само за бъдещите събития. Бог иска църквата да... Вижте, Бог говори за истина, но нали, той трябва да ни обучи в тази истина. Едно е да купнеш за истината, друго е истината да бъде изложена, да бъде обяснена, да бъде разтълкувана. Защото ако дори 100 пъти да ви кажа думата истина, няма словото да стане по-истинно. Истина е, когато се изложи правилно и се обясни правилно. Тогава се срещаме с истината. Продължаваме да говорим за символите в сънища и видения. Мисля си, че последният символ, за който говорихме, беше Исус като съдия. Не мога да си спомня като воин, мисля, че като воин не сме говорили. Така че ако видим Христос като воин, какво ли означава това? Нека да видим Псалом 24:8. Няма как да виждаш Бог като в военните успехи и това да не ни говори, че ще предстои битка, че Бог води битката, че боят е Господен. Не може Бог да е с униформа, ти да не си. Псалом 24:8. Кой е този цар на славата? Господ могъщият и силният. Господ силния на бой. Амин. За да го видиш силен на бой, означава, че трябва да го видиш облечен подобаващо. Аз си мисля, че има много такива, ще да кажа глобални, но те са глобални видения и сънища, където Бог е виждан по този начин. Дори в книгата Откровение ние виждаме Христос препасан с меча. Яздеш на коня. Има имена,
говори за косите му, говори за очите му, говори за вида му. Имате ли спомен от това? И страшничко е било. Особено страшно е за тези, които не познават Бога. Много ще е страшно за грешниците, които не са срещнали Христос. И са го срещнали накрая. Въпреки това, аз си мисля, между нас казано, че тези, които не познават Господа и не са повярвали в името на Христос, при живе, в земния си живот, т.е. няма да бъдат удостоени да виждат Неговото лице. Но това е лично мое мнение. Аз смятам, че Божието лице, Бог да го видим такъв какъвто е, принадлежи само на светиите, които участват в първото възкресение. Иоанн, за да пише Иоанн, че не знаем какво ще бъдем, но знаем, че каквото и да бъдем, ще го видим такъв какъвто, но защо ще го видим? Защото ще бъде в естеството на Бога, което ще ни позволи да видим Бог такъв, какъвто е и какъвто никой до този момент не го е виждал. Това е привилегия само и единствено на невястата. Само тази част от вярващите, които са невястата. Тоест, разумните, не неразумните, неразумните няма как да се явят невяста. Защото неразумните изпадат в позиция, не те познавам. Тоест, аз нямам интимност с тебе, не те разпознавам като невяста. Не те познавам, някой веднага хвърлят хората в огненото езеро. Не те познавам, означава аз да те виждам като невяста. Не бъркайте изкуплението и спасението с това, някой да бъде разпознан като част от невястата, като част от това тяло Христово. Това мисля, че е много важно да си го припомним от време на време. Само припомням притчата, че пише неразумни девици. Тоест, има чистота. Има спасение, виждате ли, има изкупление. Тук има чистота. Но нещо не е достигнало на девиците да преминат от неразумни в разумни. Аз дори се замислих да ви кажа, понеже Божието Слово, когато говори за бездната, говори за таблицата, има едно място Божието Слово се говори за външна тъмнина. И дано Бог да даде дух на откровение, да разберем какво значи, дали става просто за същото, или външната тъмнина е нещо друго. Така. Виждате ли, под кое е написано силен набой? Царя на славата. Славата за кого е, да припомням? Славата е за победителите. Кои побеждават? Които влизат по битката, печелят битката и вземат плячката. Коя победа не искаме? Ние не искаме онази победа, която като те сме победили, се оказва, че ние нямаме нищо. Сме толкова наранени в битката, толкова ограбени, че нищо не е останало за нас. Победа накрая, последния момент. Победа на косъм, дето казват. Ние искаме такава победа. Победата е тази, в която вземаш плячката и не си дал, и не си ранен, и не си паднал. Нали такава победа искаме ние? Ние искаме друга победа. Нека да видим Исус като лозата. Така че ако сънувате грозди, Иоанн 15:2. Славата е за победителите, нали запомните?
Няма слава без победа. Това си го отцъртайте дебело. И си спомняте, нали, за Давид, който когато трябва да бъде битката, се стояла вкъщи. Алтернативата на славата е безславие. Има си специална думичка за това. Всяка пръчка в мен, която не дава плод, той я отрязва и всяка, що дава плод, очиства я, за да дава повече плод. Или очиства я. Каква е първата мисъл, ако съм много глаза? Свързаме окей с Христос. Какво си мислиш? Зависимост. Не си ли на лозата, не даваш нищо. Не си ли на лозата, нямаш връзка с Бога. Ти си безплоден. Това, което винаги трябва да ви прави впечатление, че няма нужда да изтъкваме колко сме духовни. Признак за духовност е даването на духовни плодове. Защо мислите е у нас случка с проклинането на смокинята? Христос, помните ли прокля едно дърво, което не даваше плод? Една смокиня. Той отиде, някак ще каже, превода не дава разбиране, че може би не е било време за плод. Вижте, брати и сестри, кой е гранчаря? Кой е Твореца? Е, може ли Твореца да дойде до теб и ти да не дадеш плод? Ако не даваш плод, ти ще бъдеш проклет за винаги. Ако казваме, че Бог е направил обиталище вътре в нас, означава, че трябва да сме изключително плодовити. Иначе напразно сме приели тази благодат и тази милост. Нормално е християнина да отразява характера на Христос. Това е нормалното. Нормално да дава плод. Нормално е, след като е на лозата на Христос, да дава плод. Това е нормалното. Това е естествено. Неестествено е, ако не даваш плод. На тераста има една саксия. Трябва да роди. Всичко е зеленичко. И не може да бъде къде, защо не дава цвета си? Защо не са цветчетата? Искам да бъде другото, до него има цветчета. Има си зеленичко, но тук е само зеленичко, хубаво зеленичко, пък няма цветчета. Значи напразно го полива. Напразно слънцето му грее всеки ден. Напразно жена ми го е инжектирала с една камара. Торове. Да, едно цвете го прати кофата с позрението на жена ми. Ама той е толкова хубаво зрено. Си казва, гледа го тук, гледа го там. Що му няма цвете? И няма ги тези цвете, ги няма. А естествено, гледайки прекрасните му листа, просто... Усещате ли обаче тези, които остават, че бъдат очистени. Някъде да сте чели да кажа в Евреи, че Бог, той нали много не звучи модерно, бил е понаказвал тези, които ги читал за своя синове, пошамаросал ги така, да ми кажат, той на друго място, ако го кажете, може да ме изгонят назад. Той с възпитателните мерки на Христос, никъде това в Евреи не го читерете. Ако искате, даже не четете тази книга. Тази час. Нали? Ето виждате ли? Това е как се надига тук ревността на Бога вътре вас. По-добре да живея с истината, отколкото с лъжата. Дори да ти коства нещо.
Защото вече масово се проповядва, че Бог нас, той се с пръст я напипва. И как ни напипва? Друго чувстване, как става? Това е доста полезно. Така че, когато виждаме лозата, трябва да се дадем сметка, че ние сме пръчките. И че ако искаме да останем там, трябва да даваме плод. И докато даваме плод, за да даваме повече плод, ще има момент на очистване. Чувал съм християни да се хвалят с това, че нищо не се случвало в живота им. За мен той не е хвала, да ви кажа. Знаете ли защо? Ами ти означава, че Бог не се занимава с тебе. Защо? Когато имаш работа с Господа, нещо се случва. Има динамика. Някак ще каже, динамиката означава какво? Нагоре, надолу ли? Нагоре, надолу? Не значи това. Но означава, че докато вървиш нагоре, хайде да няма надолу. Вършиш нещо. Преодоляването на следващото стъпало е свързано с усилие, жертва, пот, енергия, сила, нещо. Нещо се случва. Но нещо, от което трябва да се откажеш. За да се качиш на следващото стъпало, трябва да свалиш малко баласт. Малко излишен твар трябва да хвърлиш. Ама как да го хвърлиш, като съм влюбил в една турбичка от всичките там и не си я даваш? Показвам, хвърли я турбичка. Мен си ми харесват имам много прекрасни спомени от миналото. Не мога да се разделя с тях. Много си ги харесвам и обичам. Бог казва, това е нещо, което е носило проклятие в живота си. Имам. Бог ти казва да забравиш хубавите моменти с близки хора. Но има спомени за грехове, които така, като кажеш, тогава са така и ни преживявани имахме, а Бог е гледал недоволен от небето. И толкова хубаво беше сега, как да се разделя с това нещо? Ами, ако не се разделиш, може да това нещо да ти дръпне някой ден. Когато трябва да прескочи една по-голяма дупка, да не можеш да я прескочиш. И да паднеш, да не бъде. Това с пръчките, пак припомням, че говоря за зависимост. Ако виждате като лозя, трябва да мислите за това, че сме зависими от Бога. Че без Него не можем нищо. Нека да видим църквата, символите на църквата. До този момент, тук продължава няколко поучения, разглеждахме символите на Христос или на Бога. Нека да видим как изглеждат светиите като символи в сънища и видения. Всичко е взимато от Словото. Няма свободна интерпретация. Сега не искам да ме провокирам с светски истории, но ако някой път е така изпуснан, да кажа, подкова и някой ще каже, късмет. Мали, тук къде го научи? Сини очи. Че гледаме много... Даже хора, които се запознат и си савят напред-назад. Сини очи тук, сини там. Докато бях за кратко на работа, гледам. Иначе никой не вярва, обаче на всяка начаткани Богородиците, особено онази икона, така сребристата, как се върши тази икона. Много знаменитата. Сложена ли? Ще пази там. Човека. Ако е сложена в гръб, значи гърбом ще пази. Така. Невяста. Църквата като булка. Невяста. Откровение. 21.3. И чух силен глас от престола, който казваш. Ето скинята на Бога и с човеците. Той ще обитава с тях. Ти ще бъдат негови люди. И сам Бог, тихен Бог, ще бъде с тях. Обаче аз ще искам да видя още малко. Тези чудни места.
Да видим втория стих. Втория, извиняваме. Видях това, когато преди няколко години го проповядвах и бяха много изумени на едно място и казаха, ама това е абсолютната истина. Какво пише там? Я сега да видим. Това е изумително. Просто, вижте, християните трябва да се четат библиите и да се занимават с глупости. Видях и святия град. Кой е святия град? Ерусалим. Новият Ерусалим. Не е стария, новия. Ясно ли? Всичко ясно ли тук? Ясно. Да слиза из небето. Слиза. Спуска се. От Бога. Приготвя като? Невеста. И добре де, как свети Иоанн, апостол Иоанн, как е различил, как може един град, като го гледаш като град, да ти заприлича на невеста? Сигурно целият плес, ти всичко е. Да, трепобълки се така ги покасяват. Знаете ли, ние имаме проблем, включая и аз, голям проблем. Проблема е, че си представяме болката, както ние си ги правим болките тук в България. Той ни е проблема. Ами не, защото моделите, част от виденията ни са премесени с неща, които ние сме наследили от културата си. Той нещо тук се изчисти, че мина известно време, дано се изчисти в един момент. Сега като чуем невеста, веднага... Ами ако случайно Бог вижда невестата, разбирането за обличане на невеста на Бога е по-различно от сегашните деца. Яхнали мотори или се спускат под вода да правят сваби или някакви по-такива ини. Той може да бъдеш булкали или стриптизорка. Явно не е тази булката, която... И не е унази булка, дето тук е светските сваби с... Извинявайте за израза, ама не е за жартиери и такива неща. Явно, за да говорим за една чиста девица. Значи, може да се съгласим върху едно, че дрехата е бяла. Тоест, града свети, но нюанса бяло много силно преобладава в това, което вижда той. За да види Иоанн и да го видя като невяста, белият цвят трябва да е бил много, много бял, синкаво бял. И това по някакъв начин да е така да е навяло на някакво такова слабено усещане, разбирате? Защото няма такова нещо света. Аз имам стечели повече книги от мене и няма да споря. Сега тук има хора, които са чели много. Но аз те знам в културата, на която да е нация или в техните предания, да има град, който да е свързан с булка. Град булка. Аз не съм чувал такова нещо. Това е уникално просто. Въпросът е, че ние сме невестата. Въпросът е, че ние сме града, разбирате ли? Не, това е то. Сега виждате ли втори стих? Ай, вижте сега трети. Градът е приготвен като невеста. И чух се ли глас, който казваш? Ето скинята на Бога, т.е. славата на Бога, присъствието на Бога е с кои човеци? С изкупените. Тези, които са невестата. Той няма да е с някой друг. Уникално. Ем невеста. Е място, където славата на Бога ще бъде изявена. Място на връзка между теб и Бога.
за да сме сигурни, че става въпрос за хора, човеци, невяста. Вижте, само 14 стих. И градската стена имаше 12 основни камъка с 12 имена на тях. Имената на 12-те апостоли. Тук, когато Петър е писал живи камъни, смятате ли, че той не има подобни откровения и видения? Той, че е записано само откровението на Иоанн. А да си спомняте, Павел някъде е казал за тръна си по полата, той, че да не се възгордява поради многото откровение, което е. Някой ще каже, и аз имам откровение. Въпросът е, че не говорим за различни нива на откровение. Наскоро взето едно добро слово в интернет в тяго. Но аз съм го чувал това нещо преди много години. Става въпрос за реката в Езекиил 47 глава. Глезени колене до кръста и нагоре. Казвам, това са различните нива на откровение. Но аз това нещо... Това, аз мисля, че даже от дете го знам, че това така е, е така. Че има различно ниво на откровение. Откровение до глезените, откровение до коляното, откровение до поясът, до кръста. Говорим за зрялост в истината, нали? И говорим вече това, което да покрива, което е над, над всичко, което може да си го представиш, да го получиш от Бога. Ние говорим вече за съвсем друго ниво на откровение. Така че, кой как ще го залее живата вода, си е Божа работа. Това е много добро. Добре, ако стануваш невяста, какво говори за чистота, за святеност, за вярност, за посвещение? Това ли говори? Да. Това ли говори? Това говори. Добре, нека да видим, да видим църквата като сол. Матей 5.13. Тук поученията навсякъде са много. За солта са казани много неща. Да запазва, да вкусява, да прави нещата приемливи. Но солта е и друго, братя и сестри. Тя показва кои са Божиите хора. Кои са? Значи, при истинската сол няма как да се сгрешат нещата. Не знам как и при другите подправки, но солта не може да бъде заместена с нещо друго. Няма да кажеш, ами, нямаме сега сол, ще я заместим с нещо друго. Няма да кажеш, ще я заместим с червен пипяр. Или с червен пипяр, не? С кимион, нещо друго. Не става работа, не? Виждате ли, като си спомняте пък една много хубава книга по Божието слово, Песен на песните. Много жени, много девици, ама възлюбената е една. Малко черничката е. Ама, тя си е възлюбената. Няма да има грешка, невястата ще бъде само една брата и сестра. И Бог няма да я търси между 5000 деноминации. За него невястата си е една. Няма значение каква е табелката отпред. Бог знае точно кои са неговите хора. И знае точно кои изповядат истината и се покланят на истинския Христос. И знае точно кои се покланят в Дух и истина. Той знае абсолютно точно кои го познава. Той също с кого познава. Защото аз мога да ви кажа, че познавам Бога, обаче ако Бог ми каже, аз го познавам, моите приказки нищо не строят, абсолютно нищо не строят. Той е просто... Не казвам, чешем си езика. Не каже ли Бог, тебе да познавам, няма значение какво ще кажеш. Но ако кажеш, че те познавам,
Всичко, което ще кажеш, вече има значение. Ако Бог е казал, аз познавам един кой се чуе, мога да кажа на дявола всичко и той ще изчезне от мене. Но ако той каже, че не ме познава, аз мога да обяснявам на дявола, Кирал, ти правя, ама ти знай, аз как се моля. И защо няма да си да се оплашвате? Обаче, в момента, в който чуя, че Христос те познава, изчезва. Просто изчезва. Така, Матей 5.13, вие сте църквата, султа на земята. Да, ако султа изгуби качествата си, с какво ще се замести усоли? С какво? Тя не само ще устроя, няма какво се замести. Освен да се изхвърли вън, не се разслушва така с някои християни, за че тя на света. На света. Ми говори за вашата вяра, за вашата. Аз не знам, може да съм го казвал в църква това. Но крайно време говоря не само за пренос и за навсякъде. Корено трябва да се промени начин на проповядване на служение в църквите. Не във външното, говоря във вътрешното. А за проповядването крайно време да църквите да престанат да се проповядва такива удобно християнство, комфортно християнство. Християнство на лукса, на удобствата, на непременност на вярващите се наши дружди. Ти как ще следваш Христос, ако постоянно с претенции за твоите нужди, че трябва да бъдат винаги отговорени? Боже, какво ще стане, ако не ти отговори Бог? Нали той добрият баща знае как да дава на децата си? Когато едни родители знаят как да възпитават децето си, този ден пускай децето си дават. Но този, който знае, той не дава всичко. Той дава това, което е добро. Не ли така? Така е. Нека да видим християните като дървета. Псалом 1, 3 стих. Между другото, не е чудно, че много често дърветата се свързват с хора. Наличието или не на плод показва, или вида на дървото показва какво е дървото. Нашето общо мнение в църквата, че християните са всичките плодни дървета. Не сме от декоративните, които просто имат вид, но нямат стойност. Няма нищо, което да им предава стойност, значимост. Ще бъде като кой ние, като дърво посадено при... Нали обръщате внимание, кое е в единствено, кое е в множествено? Кое как са членува с пълен член? Това прави ли впечатление? Това не означава, че сме много хитри и вземаме от всякъде. Добре, какво значи потоци води, а не на поток вода? Дърво е в единствено число. Говоря само за теб и за мен. Защото ако видиш дърво, много възможно да се нови себе си. Да не като и он или са нова пастир, или мъжа си, или жената ли са на мъжа си, казвам. Имат проблем, пастор, има проблем с това. А тя не се знае, че тя има проблем с властта. Или в семейството, или в църквата. Защото много лесно в съдищата си да виждаме това, което нас не се иска. Ако дървото е хубаво, ние сме. Ако дървото е лошо, някой друг е. Винаги обръщате първо мерника към себе си. Едно дърво
много потоци. Аз сега да речи какво става тук. Че като не мога да рисувам... Добре, един поток влиза от тук, да кажем. Друг поток от тук, тук излиза, така, да. Така, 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 така. От тук, поток, от тук, поток. Поток от тук, поток от тук. Които са, които са. Сега, ако бях в пророческото училище, ще да кажа, брати и сестри, това са различни пророчески потоци, но не е така. Ти за пророчески поток имаш нужда само от един поток. Ами виждате ли, това са, вижте, това са дарбите, които оперират. Това духовните потоци са дарбите, които оперират. Защото Бог не излива духа си свят еднопосочно. Ти нямаш нужда от 10 пророчески потока, ти имаш нужда от един пророчески поток. Обаче имаш поток, нужда от слово на знание, слово на мъдрост, имаш нужда от вяра. Това е също поток на живот, това е поток на духа. Не е ли така? Добре, нещата в дарбите, го каже Крума, те статични ли са или са динамични? Има ли динамика? Абсолютно. Трябва ли да се тревожиш, не да се тревожиш, но трябва ли да обръщаш внимание, когато някой има едно и също виждане или откровение за нещата. И се го повтаря. Ами, нещо не е наред. След като има динамика, има промяна. Бог не може се едно и също да обяснява. Той дава нови и нови неща. Забележите някъде тъпкане на място, да знаете, че... Не говоря за потоци, говоря за други видове. Говоря за блато, говоря за... Е, не е ли така? Ще бъде като дърво посадено при потоци води, което дава плода си на времето си. И мислите ли го сега? Има вода, ама не трябва да, като кажеш, има вода, значи има плод. Не е така. Водата трябва да се движи, но това, че човек има дарби, не означава, че той дава плод. Защото аз мога да зелена с вода от всякъде и ти падам даже. Плода характеризира самия човек. Това как Бог действа в живота ти е едно, но ти как стоиш пред Бога е друго. Какво казва Павел на едно място? Абе аз хубаво и проповядам, да не ти дам, да настанете и аз, да не, аз пък самия да не бъда одобрен. Аз мога да ви екипирам, мога да ви предам словото, мога да ви предам дар, мога да той. Ама казва да не стане така, аз да не бъда одобрен. Виждате ли? Хубаво, не спираш потока, има динамика. Освобождаваш слово, освобождаваш вяра, освобождаваш прием, случват са разни неща. Но това не значи, че ти непременно даваш плод. Нали така? Така е. Защото аз съм инвестибили среди на хора, които имат изключителни дарби, но се държат не като християни. Не говорят като християни. Не живеят като християни. Не, просто нищо в начина на живота не показва, че са вярващи. Ще бъде като дърво посадено при потоци води, което дава плода си на времето си и чийто лист не повяхва, за да може да бъде запасен плода, във всичко. Значи наличието на благоуспяване
Ще кажа какво? Ще покажа какво. Че Божията ръка е с този човек. Но колкото да ви ни приятно да го чуете, това не означава, че всичко с плода му е наред. Има връзка до някъде с плода, но не е напълно. Защото ако извадите житията на служителите в Новия Завет, хич няма да ви прилича живота на благоспяване. Ще прилича на скърби, битки, гонения, терзания. Скърби, казах ли? И ако питаш съвременните християни, ще кажа, не знаме. Обаче, когато видят същите апостоли в небето, служители, къде са? В какво са? Ето искам, ето. А, чакайте, да ти не го искаш. Щом ти не искаш, що ще го искаш? Това е малко като да са златните медали. Искам златен медал. Ами готов ли си да преминеш през тих, което то спорти се минал? Ти сам като чуеш и... Я да се стоя с претензо на гидео. И тъй, има ли време за още едно? Добре, айде едни колонки да видим. Пръчки. Но тях ги видяхме. Дайте ли рибата. Клонките има връзка с лозата, това, което ви обяснявам. Стиха е същия. Иоанн 15, 2 клонки, пръчки. И да минем на риба. Риба, Матей 13:48. Последна аналогия на църквата. Във водата, пък ни гълта водата. Матей 13:48. Ако не съм объркал нещо. Да. Във водата, пък ни гълта вода. Водата е преобраз на света, рибата е преобраз на християнина. Ние сме света, но света не е вътре в нас. Ама сега се чуя да го кажа, да вземе някой се обиди. Вижте, ако имате много високо мнение за себе си, ще се обидите сега тук, че казвам. Начинът, по който се хваща рибата, е много тъй. Има голяма доза наивност, разбирате ли? И някой може да се засегне. Но истината е следната, че където има ловидба на риба, Исус говори за ловидба на хора. Там, където ловиха 153 риби, се предполага, че има 153 нации по света. Да ви кажа, няма нищо по-хубавото да си уловен от Бога. Сега ви може да се представите кукички червечета и да си кажете, Боже, колко наивно. Ама нали знаете, че в простотата на кръста, простотата на това, което се проповядва, то се спасява. По-добре да клъбнеш на Бога и да бъдеш уловен от Него, отколкото някой друг да това може да си нещо друго. Знаете ли кое е странното? Един от вътрешните проблеми на дявола, знаете ли кое? И той много го измъчва. Едно от нещата, които много измъчва дявола, ще ви кажа. И то е следното. От една страна, понеже той не е Бог и няма себе си живот, това, което може да причини един човек е само смърт, болести, проблеми, нещастия, колкото щеш. Но той самия, за да функционира като такова същество, се нуждае от нещо, което да му дава живот, да съществува, разбира се. Не сме ги обяснявали тези неща,
че когато открадне от плода на християнина, той краде от живота, за да може той да функционира. Разбирате ли? Това сме го обяснявали. Но виждате ли в какъв парадокс е самия той? Самия той е източник на смърт и нещастие, но за да може да го прави това нещо, трябва нещо да го държи жив. В голям проблем е дявола самия, той просто не е спадна в разделение личността, обаче е голям проблем. Това нещо я задържи. Ами, грехът сега ще ви кажа кое. Айде да го четем най-добре. Да четем Йоан 10 глава. Мисля, че там беше. Там е записано какво прави дявола с християните. Вижте сега, по принцип би трябвало да е логично греха, това като казвате. Йоан 10:10. Когато говори за дявола, по отношение на какво е писана 10 глава Йоанна? Кошара, овчици. Кои са овчиците? Кое е кошарата? Кой е пастира? Кошара? Какво е кошарата? Мене ли църквата не е кошарката? Ето първият стих. Истина, истина ви казвам. Който не влиза при вратата на кошарата, на овците, но прескача от другия, той е крадец и разбойник. За църква ли говори тук или за нищо друго? За църквата говори. Да, и вратата Исус. Десети стих. Крадецът идва само да открадне. Да открадне, да заколи, да погуби. Точка е запитая. Аз дойдох, за да имат живот. Какво означава предното тогава с горното? Те са дошли, той е дошъл, за да няма живот. Да отнеме този живот. Кой има живота? Овчиците. Кои са овчиците? Повярвайте. Невярващите имат ли живота на Христос в себе си? Не, хич даже. Откъде иска да открадне дявола? Тука. Откъде иска да заколи? Тука. Къде иска да убие? Тука. Те други са убити. Те никога не са били живи, разбирате ли? Те са си мъртви още за Бога. Защо е важно плодът ни да не бъде откраднат? Виждате ли? Ние... Каква беше целта на дявола, пак да се спомним? Когато Адам и Ева се грешиха, на къде щяха да тръгнат? Къде Бог изпрати им ангел с меч да върти? Да не се допусне някой да... Адам и Ева да не ядат. А, дървото на живота. И що не ги остави да дадат дървото на живота? Добре, какъв ще стане вече? Добре. Ама какво друго ще стане? Това ще осигури да дявола директен достъп до живота. Той вече няма да има значение, вярваш ли си, не вярваш ли си. А сега това, което се е вил в теб от Божия живот, той иска да го открадне. За да го краде, означава, че той има нужда от него. Кое краде?
роденото от духа, роденото от живота къде, защото той има живота в себе си. Защо, примерно, иска да открадне любовта ти? Защото тя в себе си носи живота на Бога. Сега, обаче, трябва да обясним следното. Понеже той е нечист, любовта в ръцете на дявола как ви изглежда? Плоцка. Добре, на първо четене да кажем плоцка. Егоистично. Добре, как ви изглежда една чиста вода и вътре да ви сипя малко масло? Една малко тъй, черничко да посладя. Чисто. Вече не е чисто. Вече е замърсено. Тя вече... Никога. Обаче, другото съдържание на живота какво е? Значи, едно живо нещо от Бога, то съдържа качество от Бога. То не може да го усвои, защото е... Защото е мръсен, нечист. То се покварява веднага, разбирате. Е тази съставка е важната. Коя е тази съставка със съм? А, сила! Една от най-важните съставки на живота е силата. Защо, когато говори за царството, говори, че царството на Бога не е думи? Е сила. Когато чуете сила, мислете за живота. Защото и обратно. Вижте, всяко проявление на Бога е свързано с едно от нещата е сила. Той има нужда от сила, която е съставка на живота, за да може да прави белите, които прави. Не е ли така? Да питам аз. Сега някой може да каже, чакай се, той като взима властта от човека, той си получил някакъв авторитет, някакъв власт и сила. Друга е силата, която ще получи от един, който носи Христос, който победи дявола на кръста. Виждате ли, качеството на силата е друго. Трябва да мислим върху тези неща. Защото живота в себе се съдържа сила. Когато Яков разбира, че Йосиф е жив, знаете ли какво пише Библията? Духа му се съживи. Той прие сила. Ти като приемаш Святия Дух, приемаш ли сила? Да. Ама чакай се, ама ти приемаш ли живот, като приемаш Святия Дух? Всичко. А, приемаш, нали? Що не имаш сила, но че имаш живот. А, имаш живот, имаш сила. Виждате ли как стоят нещата? Еми, добре, нали виждате, че в началото, аз много път съм го казвам, пак обръщам внимание, малко отвинем. Началото е змия, а после е змей. Значи, ще кажеш, ял много. Ами какво ял, не знам, ама, тъй го ял, че... Едно е да стъпиш на една змия на главата, ама друго е да с дракон да се биеш, нали? И се спомнете, когато змията беше прокълната, казва, и ще едеш пръст. Е, кое е пръста? Ето и което ви казах, че за греха. Чуйте пръст. Ама аз, за да бъде откраднато от мен, дявола да открадне, аз трябва да съм се грешил. Ако аз и ти не се грешаваме, какво ще открадне дявола от нас? Аз да питам. Точно нищо. Ако християнина не греши, дявола не може да открадне нищо от него. Не е ли така? Греха издава шифрите на вратите. И дявола влиза.
образ казвам. Това много ще е интересно, не тази неделя, тази неделя ще е много интересно. А другата неделя, като почнем да говорим за греха, като почнем да говорим, каква е разликата между неправда, престъпление, беззаконие, нечестие, какво значи грях, какво значи вина, какво значи възмездие? В момента, в който ги осмислих и ги осъзнах нещата, как изглеждам, много е подредено при Бога. Някой става впечатление, а, брат, какво значи има да ни пише неправда или беззаконие? Той е грех, бе. Разбираш ли, грех? Така, Бог ви благослови. Ако имате свидетелствени нужди,